Какво става, хора? Добре дошли в днешния епизод, в който ще играем в Fortnite. Така ще играя сам Fortnite. Така се ще просъкаме малко Battle Royale. Соло. Battle Royale Соло. Аз не съм кой знае колко силен, имайте предвид. Окей, я видим какво има в Item Shop. А паса? Нищо. Еми, в Item Shop няма кой знае колко. Годжо. Гледи, така и съм. Дано да победим играта. Дано да победим. Я знам какво правя. Те ще направя нещо колкото там да има. Ако имате интерес към клипчетата, моля ви се да се абонирате за канала. Често съм телефон си заради. О! Тук съм. Така. Падаме, къде ли падаме, не знам къде падаме. Значи падаме тук на планината. Ракета! Айде на планината. Ако това епизод се бъде по-така лайкове, може да видна някъде. Там виждам често. Сега ще идем до тук. Извинявам се за качеството на миналото видео, понеже не знаех колко добре е самия микрофон, който да се използва. Така че ако е малко тихо... Нали, извинявам се. Ако направо се нещо интересно... това е интересно. Това нещо не стана. Окей, вземем едно такова, да откараме там и се приключва. След това оръжие защо не го харесвам. След това помпи. Деца помпи SMG. Помпи дом. Това изглежда. Някой ма ме стреля? Не, никой не ме докосва. Това е много. Никой не ме докосва. Това е много добре. Това е много ме кефи. Браво. Пак. Еми аз искам да дойдем и тук на това и да чакаме да се спомня ония бос. Да. Патрони за помп. Ще я взема и това. Влака. Охо. Далече мърда. Ще мърда тоя. Как мърда? Че ми свършиха патроните, но се не вижда. Охо, тук май някой бил.
Май някой е бил тук, О, тук трябва да си увелича сензитивитето. Мен си ми е останало сензитивитето по-малко от Inside the Backrooms. О! Аватар Кора, моля ви се. Аватар Кора. Внимайте какво правите. Май някой идва. Това е по-добро. Ай, ще гипя снайпера. Ще потъмня. Имам 6 потъмня. Имам тази карта. Тази карта не знам за какво. Някъде се бият хора. И ние ще ходим да ги цепим. Пинки твърде злато. Тук пак има нещо, естествено. Баля. Хо-хо. Тук някой май се бие. Добре, той умра. А тук има още един. Аз чак да забелязвам, че нямам хилова. Толкова ме беше нацакал, може да умра. Ще взема минитата. Ох, минита са една идея по-добра, май. Тук има нещо. Да. Какво ли може да е? Има нещо ли лава? Какво ли може да е? Естествено, че са тия работи за изстрелване. Така... Къде ми изчезна мотора? Къде ми изчезна мотора? Това не ми трябва. Мерси за злато. Колко са ти? Деде, къде ми изчезна златото? Речем този човек да го наеме. Този човек също го наеме, да ни помага. Опа! Опа, някой с Сайбъртрък. Така. Ето откъде се слиза отдолу. Ето откъде се слиза отдолу. Как толкова много пари, бе? Бати скъпи, бе, те и си не види. И гати скъпи, бе, ти колко строиш? Майко... Майко, аз съм беден. Майко, как се прецепи? Аре, бе, идвай тука. Поне да си струва той, поне да си струва. Ако му взем някаква по-така помпа. Това никой не би го взел. Еми, аре, брат, аре, скачаме нагоре. Аре, приятелче. Идвай се, качваме нагоре. Така... Сега да видим къде ми е... Аре, бе! Айде да се не видим. Моторчето. Тока изчезнава. Тока изчезнава. Абе, тапак. Какво правиш, долу, бе? Аре, идвай, бе. Какво правиш, долу, бе, ти? То май нещо не е наред. Аре, идвай.
Какъв е това, ако не е тайна? Бегай, тя звъна те. Аз то не знам какво прави. Аз верно не прочетох. Но той ще му даде една каска. Той е изи. О, не си седи долу. Гледай какво прави. Моля ви, погледнете какво прави то. Не знам какъв е, какво е, що е. Гледай го си там, долу. Охо, това е по-добро. За малко ще махна помпата. Гледай го си там и танцува. Сега ще ми изпише, че си пукнал. Ай, браво на мен. Браво на мен. Всички босове на коко си дойдоха. А! Ти зай се телепортирал долу. Браво е. Айде. То много тъпо между другото. Като имаш предвид колко е скъп. Като имаш предвид, че то струва майка си и баща си. Защото много е скъпо. Не е кой знае колко, но 1000 си. Бая. Аре бе, какво направи бе? Бах ти първо. Гати бе. Чакай да го чакам. Си възвърнем това дърво. Да си маркна центъра на картата. Да си го знам. Да си знам центъра на картата. Това май аз го бях взел. Не съм сигурен. Добре, записвам от близо 13 минути. Право на мен. Естествено, аз тук няма да се кача. Фу, прави това. Фу, прави, бе. Фу, прави, бе. Това ми трябва да изчезнах хората. Охо! Седнаш човек. Това май беше с безкрайно. Та играта е ясно, че ще загубя. Ох, въпросът е да бъде по-интересен футбол след някой по-отканал. Това не мога го рискувам. Аз съм умирал така. Без искам съм падал в такива места. Чанда! Нищо добро. Нали, мерси за патроните.
Значи ние трябва да идем тук да ги пазим. Май нещо такова се получи. Охо, това тежи. Откатка, братник. Зона тежи. Добре, нещо няма да вземам. Добре. Тук малко не говоря. Тук малко не говоря, ще се изплаши. Хора останали са 5 човека. 5 човека са останали. Сега ще кажа, че и той ще умре. Да, той ще умре. А, не, ти оцеля, право. Трябва да преверим всичко. Браво, всичко.
Още сме останали. Някой беше убит. Някой го убит. Добре, бе, какъв е твой минигън, бе, че спамиш, бе, се не види. Да ти се не види изкапаната. Айде, нищо, на второ място сме. Да ти се не види изкапания минигън. Ти. Еми, не знам, видео стана прекалено дълго, стана 25 минути. Видео стана 25 минути. И... ще приключим. Добре хора, чао! Ако ви хареса клипчето, може да се лайкнете, ако ви хареса моя контент, може да се абонирате. Пишете в коментара дали искате да направим още на видео ми. Ако ви хареса видеото и контента ми, го лайкнете видеото, абонирайте се за канала ми и пишете в коментарите дали искате на къде други игра искате. Аз имам и други игри. Имам и CSGO и да. Чао и следващия път.